идва идея, значи с майка ми се набраме един чалендж с ето този пясък. Значи трябва леко да го... Как се казваш? Да го отстраняваме малко по малко. Да. И който който се бори, пълния пясък, той печели. Нали? Не, той губи. Той губи? Добре. Ето сега съм аз. Добре. Чакай, той трябва да го отделяме. Много тънки парченца. Аз съм по-смела. Ето виж моите колко са големи. Прави ги тънки, прави ги тънки. Те до кога ще се играе? Така, по-мащабно. Колко по-мащабно? Че стана перфектно. Много е красиво. Така особено. Но чувството, че режа торта. Да. Перфектно. Само, че се научи вътре... С борвинки. Да. Това е доста яко. Направих без да исках два пъти, сега и ти си два пъти. Това вече беше по-дебело. Дай по-тънки, бе! Да, иначе много време ще отнеме. И какво? И видеото да е 1 час по... Хайде по-смело да видим кой ще спечели. Кой ще остане без парченци, нали така? Хайде си. Вижда ли съм минете пясък колко остава или не? Не, ето. Сега си. Много малко. Ето сега и големи парчета при вас. Сега дай по-малко да ни е по-лесно, бе. Дребни. Дай по-малки, наистина да ни е по-лесно. Ето, виждаш ли? Това са мравки. Да, бе. Като мене. Ти не си мравка. Си голяма красавица. Леле. Добре, тук вече... Не знам. Следното парче ще е проблем. За мен не. Това за те проблем ли сте бъде? Ти ми изглеждаш по-прецизна. Ще виждам. Добре, ти бе по-добре. Твоите стават все по-тънки и все по-тънки. Тук вече става трудно. И аз почвам по-малко като тебе. Ти бе си доста, бе. Дай така да показвам. Се вижда колко малко парченце остава. Чакай, ето. И ти си сега два пъти. Не ни пречи да се играем и да го разделяме на още по-малко парченце. Да. Ето вижте колко малко стана. Леле, кой ще бъде победител според вас? Аз или мама? Напишете в коментарите долу. Леле, добре, така вече става трудно. Миниатюрно парченце. Тук вече трябва да се сложим очила, микроскопи, лупи, кой с каквото разполага. Направо е като за лаборатория. Ето какво правим, леле. Ето аз колко малко. Ето, мамо. Толкова се дебела, това е първото на мама. Давай си снавите. Загубих. Не си загубила. Да, не си загубила. Чувствам. Ето това вече. Аз обаче не виждам наистина ето това парченце, как ще го срежа на още по-малко.
Добре, аз печеля просто. Ето така. И готово. Говори печели. Буквално това парче е много дебело на майка. Добре. Аз не знам какво. Ще направим друг чалендж, който веднага последвайте видеото и го вижте. Чао!